Добре дошли в новото видео на Maybe. За феновете на Audi като мен ще ви предложа да останете, за да видите новата A6 Avant. Enjoy! A6 се нарежда едно стъпало над показаното през миналата година A5 Avant и определено изглежда като неговата подобрена версия. По-любопитното в случая обаче е, че неговото поколение на A6 C9 дебютира именно като комби, докато седанът ще бъде показан през следващия месец. В сравнение с предишното поколение, новото комби A6 е по-дълго с 60 мм или 4990 мм. Междуосието от 2927 мм е почти идентично с това на предшественика C8. Също се отнася и на широчината от 1880 мм. Базовата версия на новото Audi A6 Avant в Европа има 2,0 литров бензинов двигател с турбокомпресор с 204 конски сили и 340 Нм въртящ момент, докато по-икономичният двойка TDI с мека хибридна технология развива същите 205 конски сили, но повече въртящ момент от 400 Нм. Дизеловият двигател може да бъде с предно или задвижване на 4-те колела Quattro. Предлага се с по-голям 3,0 литров V6 двигател с 48V технология, който развива 365 конски сили и 550 Нм. Този вариант ускорява от 0 до 100 км за изключителните 4,7 секунди и развива максимална скорост от 255 км в час. Ясно е, че моделите с 4 цилиндъра са по-бавни. Бензиновият двигател вдига 100 км за 8,3 секунди, а дизеловият двигател за 7,9 секунди и 7 секунди при версията Quattro. Максималната скорост за 4-цилиндровите варианти е около 240 км в час. Инженерите на Audi също така са променили автоматичната трансмисия с двоен съединител за по-малко шум, а версиите с 19-солови джанти или по-големи получават абсорбатори на шума с пръстени от пяна, за да намалят вибрацията на въздуха в гумата. Audi започва да приема поръчки за модела в Европа още от този месец. В Германия цените стартират от 58 000 евро за бензиновата версия с 4 цилиндъра, докато дизелът започва от 61 700 евро. Производството ще се осъществява в завода Neckarsulm, където се сглобява и механично свързания A5 Avant.